верно, нелицемерно убийство да пускам, почвам да бръскам се, кое не ми безхаберно. Наказвам и смазвам, показвам, разказвам. Аз съм заплахата, те с машината, накратко да ласвам. Пробивам ламери, приспивам лабави, пробивам катери, брат, и взимам рундави. Засичам, запичам, обичам да пиквам. Никога не мисвам, главите ви плизвам. Бръсвам, препарирам, после довършвам с приклада. Привет да кажа от Danger CS бригада. Това ви се пада да трябва разберете. От шамарнага се пада и любите коленете. Пак доминирам, пак доминирам. Пробивам, забивам, магически маневрирам. Пак ви убивам. Стрейфя финтирам, направо мерника ви скривам. Направо мерника ви скривам. Не съм страшилище, а в CS професора. Аз съм чудовище, наричайте ме агресора. Моето становище, че сте бати неандерталците. Затова се обърнете и се хванете за палците. Показах ви как се прави рунд, как се прави ейсъса, за да бъдат всички малко по-напред. Ще ви покажа как се прави клъч. От старата школа съм, не съм вчерашен играч. Форест и Маркелов съм израснал брат. Когато 1-6 диктуваше играта, учехме се с труд, печелехме с тактиката. Днес Донк е машина, Моне си е феномен. Широ дебне тихо и наказва всеки ден. Донк лети през мида, не признава страх, но срещу Дала събраде всеки на тих стига край. Моне си държи лонга, АВП-то му гори. Пиквам, само Мики вече гледа отстрани. Широ чака търпеливо като хищник в нощта, но Дала слиза първи и обръща битката. И напомня за пореден път, че старата школа не е казала край. От Dust 2 до днес още владея този рай. Пак доминирам, пак доминирам. Пробивам, забивам, магически маневрирам. Пак ви убивам. Стрейфя финтирам, направо мерника ви скривам. Направо мерника ви скривам. Влизам в сървъра, блъскам ги с кика на даста на шорта. Показвам трика, влизам без страх, директно в боя. Едни викат хакер, други викат кой е тоя. Молотова гори, главите ви мишена. Трудно ще ме свалите, влязали в мейна. Картата задимена, атаката зарибена. Ще отеквам в главите ви поне няколко дена. Правя клъч и ви боли. Паля сървъра, паля вашите уши. Телефона ми звъни, викат да ласе. Лайни, помогни, победи ни донеси. Колко рундове, колко фрага, колко глави. Викам не бе братлета, аз го правя for free. Пак доминирам. Пробивам, забивам, магически маневрирам. Пак ви убивам. Стрейфа финтирам, направо мерника ви скривам. Направо мерника ви скривам. Dust 2 и няколко кила. Това ми е наркотика. Щото за 26-та аз съм най-добрия. Danger ми е дома, сървър е дарена. Ще отеква да ласпоме още 10 лета. Осъзнай се, легендите не умират. Те просто продължават да доминират.